Време е да... Ма разбира се, да, как да не може. Нямам касов апарат сега, не мога да се оправя. Не мога, съжалявам. Кажи поздрава, да. Ама как така сега? И тя те остава тук сега. А пак ще дойде. Ма ти е позволила да излизаш без нея? Ай, пари ти дай. Боже. Гледай, това е жена на място. Така. Но той с парите поздравява жена си. Не кой да е? Така, господин, така. Как се казва? Кристина. Симона е дъщерята. Кой се роди скоро? Симона. Тя ще роди скоро. Боже, че не махна тази слушалка, че такива го си говоря. Това ухо ми е в ухо и повтарям някакви неща, па те не са верни. Кое момче? Сина ти? Така. Сега вече. Тук вече направо ме изгуби. Къде е скрита камера? Не ги оставяй, моля те, не. Не, моля те. Не, ще ма го на данъчните, ела тук, не искам. Сега, ти ли си мъж или жена, ти не мога да разбера? Кой повече мъж, ти или жена ти? Сега не го кажа. Нищо, ти я поздравява и взема парите,